регионални новини. Изгорели къщи, изпепелени десетки хиляди декари земи и гори. Опустошителните пожари в Южна България продължават вече няколко дни на фона на 40-градусовите жеги. Включваме Димитър Иванов с повече информация. Здравей! Здравейте от района на Свиленград. Всъщност това е най-големият пожар в България през последните десетилетия. Над 100 000 декара е вече площа, която успя да обхване огъня. Почти няма землище на село, през което той да не успя да премине, да изгори всичко по пътя си. В момента основният фронт, където продължава борбата между селата Лисово и Младиново, виждате какво се случва там. Там се правят просеки, пали се насрещен огън, за да бъде ограничено разпространението на огъня, да не стигне в землището и на село Младиново. Кметът на община Свиленград Анастас Карчев. Господин Карчев, остана ли нещо, което да е оцеляло от огъня в община Свиленград? За съжаление, всичките засегнати землища са опожарени. Ситуацията е много напредната. Имаме пожари в няколко посоки. Хубавото новина е, че са локализирани и се надяваме, ако времето даде, днес да приключим с пожара. Нека уточни, локализирани означава, че за сега не се разпространява на нови територии, но в никакъв случай не е повод за спокойствие. Леко се успокои ситуацията в посока турската граница. Тук обаче още е сложно. С нощи в съседното село Левка влезе огъня, след като преди това изпепели къщи в Равна гора. Има ли опасност за хората в този момент, когато сега си говорим? След обед не знаем какво ще стане. Значи, времето е много динамично. В момента, в който излезе вятър, става опасно, защото всяка една искра, дигната във въздуха, може да запали след около 200 метра. Ситуацията е напрегната. Има екипи, дежурят, следят. Пожарите са локализирани в места, в които продължава да гори. Ще гори още, може би, 2-3 дни. Ако всичко върви нормално, ако времето е с нас и наистина няма бурен вятър, ще трябва да приключим днес. За съжаление, вече усещаме, че вятъра започва да се усилва. За съжаление, вятъра започва да се усилва и по прогноза го дават към обяд да се усили. Надяваме се да не се разпространи. Казахме, че няма пострадали хора, но това въобще не важи за продукцията на земеделските стопани, за животните, които остават без препитание. Може ли, макар и толкова рано, да се направи някаква груба оценка на тези щети или те първа предстои тази част? На този момент не можем да дадем 100% оценка, защото все още гори и правим списъци, анализираме земеделските производители, които имат животни, брой животни и видови животни, за да може да видим къде ще насочим тяхните животни, за да могат да пасат. Лошото е, че няколко съседни землища са изгорели и те реално няма къде да пасат. Всъщност става въпрос за най-вече за едрия рогат добитък, който буквално няма с какво да се храни, защото всичко изгоря. Да. Става въпрос отново за едрия рогат добитък, който няма да има паша и който добитък трябва да се изхранва. На някои земеделци им изгоряха и балите, следователно ние трябва да видим как да осигурим храна за тези животни, за да не бъдат ликвидирани. Също другия вариант е да бъдат продадени или забрани? Да, няма друг вариант, освен ако няма храна, единствено хуманно нещо е да бъдат ликвидирани животните. Пожара, който гори в момента на толкова огромна площ, всъщност тръгна от село Студена, от една на пръв поглед елементарна дейност, разчистване на треви в една орехова градина. От косачката най-вероятно е тръгнала искрата. Човека не е задържан, понеже е пострадал в пожара, но какво да кажем за работата на полето? Обикновено оттам тръгват тези пожари. Има въведени и забрани, но има и разни несъответствия в закона, които коментирахме с вас преди малко, че тези пасища всъщност трябва да се чистят точно сега, когато не бива. Наистина от много години страдаме от точно тези наредби. Не може в Южна България, при нас, когато температурите са около 40 градуса и нагоре, ние да разрешаваме почистване на пасища, когато е зелено, влажно, да забраняваме. Защо? С цел запазване на хабитати. А тези хабитати в момента умират. Тук хабитатите вече ги няма. Те ги няма. 100 000 декара обожарени, всички бавно предвижни животни и тези, които не могат да летят, са загинали. Всъщност да уточним, че става въпрос за това, че те трябва да разчистят пасищата, за да си получат субсидиите. Това трябва да стане сега, не може по друго време. От друга страна, пък разчиствайки ги сега, се запалват тези пожари. Аз винаги съм давал пример със съседната ни страна Гърция. В Гърция никога не се палят пожари от почистване на пасища, защото там нормативната уредба е така е приета. И те са страна членка на Европейския съюз и там взима субсидии за пасищата, но така е приета, за да може да се минимализира
употребата на селскостопанска техника на полето. Тоест да призовем законотворците, тези от които зависят тези неща, да променят нещо, за да не се случва това всяка година. Трябва да се седне на масата и да се анализира всичко, за да може всички ние да живеем много по-спокойно. Добре, много ви благодаря за това участие. Пожелавам ви лека работа днес. Вие също участвате в подпомагате работата на пожарникарите. А трябва да ви кажа, че 24 000 декара от тези 100 000 всъщност са горите, които изгоряха на територията на община Свиленград. Голяма част от тях и иглолистни, които никога няма да се възстановят и предстои след това да бъдат разчистени на тяхно място, евентуално да бъдат засадени нови широколистни гори, които не страдат толкова много от пожарите. Иначе тук, разбрахте, остава изключително напрегната, а предстои земеделеца, който причини този пожар, да бъде даден на прокуратурата и да бъде съден. Добре, много ти благодаря, Димитър Иванов, от района на Свиленград, където трети ден гори огромен пожар на над 100 000 декара.